learningphrases.com. Abonneer je op mijn YouTube-kanaal. Je ziet er geweldig uit. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Ik hou van uw stijl. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Je zou trots op jezelf moeten zijn. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Ik heb je houding graag. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Je kunt goed luisteren. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Ik vind je lach leuk. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Jij bent geweldig. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Ik vind je naam leuk. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Jouw stem is geweldig. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Ik hou van je openheid. Харесвам твоята откровеност. Харесвам твоята откровеност. Харесвам твоята откровеност. Je bent echt sterk. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Ik hou van je nieuwe kapsel. Харесвам новата ти прическа.
Харесвам новата ти прическа. Харесвам новата ти прическа. Je geeft me hoop. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Ik bewonder je moed. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Je bent een inspiratie voor ons allemaal. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Ik waardeer je eerlijkheid. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Je hebt een goed gevoel voor humor. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Ik heb zoveel geluk dat ik je ken. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Je ruikt echt lekker. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Ik blijf aan je denken. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Jij bent zo slim. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Ik hou van de manier waarop je stapt. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш.
Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш. Je ziet fantastisch uit, zoals altijd. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Ik hou van de manier waarop je denkt. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Je bent een echte vriend. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Ik hou van je energie. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Je bent een geweldig voorbeeld voor ons allemaal. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Ik hou van je zelfvertrouwen. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Je hebt de beste ideeën. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ik bewonder jouw vasthoudendheid. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Je bent zo uniek. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален.
Ти си толкова уникален. Ik hou van je video's. Обичам видеята ти. Обичам видеята ти. Обичам видеята ти. Je bent echt iets speciaals. Ти си наистина специален. Ти си наистина специален. Ти си наистина специален. Ik hou van je. Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Je bent een zonnestraal. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Ik bewonder je spontaniteit. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Je bent onweerstaanbaar. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Ik hou van je enthousiasme. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Je bent een visionair. Ти си визионер. Ти си визионер. Ти си визионер. Ik bewonder je optimisme. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Je verdient een knuffel nu. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Ik vind het erg leuk om tijd met je door te brengen. Наистина обичам да прекарвам време с теб.
Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Je bent altijd zo aardig. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър. Ik hou van je nieuwe schoenen. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Je hebt een mooie toekomst voor je. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Ik hou van je creativiteit. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Je bent een machtige vrouw. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Ik ben zo blij dat we elkaar hebben gevonden. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Je bent een erg aantrekkelijke man. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Ik ben zo blij je te zien. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Je hebt een fantastisch lichaam. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Ik
Ik bewonder jou. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Je ouders moeten zo trots op je zijn. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Ik vertrouw je. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Je glimlach maakt me altijd blij. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Ik weet dat je het kan. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Je bent mijn favoriete actrice. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Ik hou van de manier waarop je praat. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Je hebt de reputatie een aardig persoon te zijn. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Ik ben zo blij dat we elkaar hebben ontmoet. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Je ziet феноменал uit. Изглеждаш феноменално.
Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Ik bewonder je retorische vaardigheden. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Jij bent zo aardig. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Ik hou van je accent. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Je ziet er fantastisch uit in die jurk. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Ik hou van jou. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Je bent een geweldige danser. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Ik geloof je. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Je hebt goede smaak. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Ik geloof in jou. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Je bent een ongelooflijk getalenteerde zangeres. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец.
Ти си невероятно талантлив певец. Ik ben zo trots op je. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Je bent de beste moeder ter wereld. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Ik wil je zien. Искам да те видя. Искам да те видя. Искам да те видя. Jouw geluk is besmettelijk. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Ik wil je knuffelen. Ik wil met je knuffelen. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Je bent een uitstekende vader. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Ik wil je helpen. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Jij bent zo schattig. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Ik hou van je ogen. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Jij bent zo grappig.
толкова си смешен. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Ik wil je kussen. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Je zou een model moeten zijn. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ik werk graag samen met jou. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Je brengt vreugde aan de mensen om je heen. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Ik wil je gelukkig maken. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Jij bent mijn held. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Ik wil met je trouwen. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Je bent zo charmant. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Ik zou graag met je willen samenwonen. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб.
Бих искал да живея с теб. Je bent adembenemend. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Ik wil zijn zoals jij. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Ik wil met jou samen zijn. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Jij bent de liefde van mijn leven. Ти си любовта на моя живот. Ти си любовта на моя живот. Ти си любовта на моя живот. Je bent een geweldige leraar. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Dank je wel dat je met me praatte. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Bedankt voor je ondersteuning. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Dank je voor al jouw hulp. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Bedankt voor je lieve woorden. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Bedankt voor het bekijken van mijn video.
Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. LearningPhrases.com. Abonneer je op mijn YouTube-kanaal.